Хайде се ходи! А на здраве, на екс, господине! Ти нямаш вина. Ти си третия мъж на нашата бивша жена. Аз съм първият мъж, този тук и е вторият мъж. Не ми падай под масата, шефе, я здраво се дръж. Келнер двойна ракия и единично мезе. Този мъж я го скивай добре, той от мен я превзе. Я не дай се превзема въобще, аз не съм я превзел. Тя сама ми се сложи със строго финансова цел. Ти лежава в затвора, пропи се, след той се покри. А тя беше красива и трябваха много пари. Да, лежах, но за нея, за тази пачавра лежах. За палто от Визон, Анекс, магазина обрах. ти не я заслужаваше, беше пропаднал човек. Тя при мене дойде, легна с мен, заплатих и с чек. Тази курва, добре, извинявай, на здраве, на екс. Няма тук да говорим пред теб, господине, за секс. А на здраве, колега, на екс, нямаш капка вина. Настоящия мъж на нашата бивша жена. Аз съм втория мъж, но след мен има много мъже. След развода тя стана на много мъже протеже. Шефе, млъквай, аз питам сега, кой е тук старшина? Аз съм първият мъж на продажната наша жена. Ти защо ни извика колега в та смехана? Ти си стотния мъж на продажната наша жена. Остави пистолета. За Бога, колега, не дей. Значи тя те изпрати. Полиция! Помощ, злодей! Ти си първият мъж, получаваш първи куршум. Ти си вторият мъж и на тебе куршумчето дум. Отдръпнете се всички, ела полицай, тишина. Аз съм първият истински мъж на тази жена. Отдръпнете се всички, ела полицай, тишина. Аз съм първият истински мъж на тази жена.